Здравейте, приятели, от цъфналата ни градина в село Ряховците, където освен, че съдиме семенца и продължаваме градината, вече сме и на билкобер. Тази година раничко нацъфтяха разни билчици и сега ще ви покажа две неща, които събираме тук. Ето, това е една от билките, пълзящо срещниче, Ayuga reptans. Интересна билка, която цъфти април, май, юни, може би, зависи от сезона. Има множество приложения, има доста информация в интернет, като отворите да видите. Среща се по диви поляни край гори, но и има в градини, тук си отглеждаме и се събира тази надземна част с цвят и лист. Ето виждате отблизо как изглежда. Мъхесто стебло, срещуположни листи, осноцветни цветове с устичка. Ето така. Стелеща се. В градината може да бъде и като почвопокривно. Обича светлосянка, може и на сянка да вирее. Тук е в една по-сенчеста част на градината. Ето тук сме събрали известно количество. Най-добре е да се събират с ножче или ножичка, за да се прерязват стеблата, да не се изкореняват с корен. По този начин да може да се позволи отново да израсте и да цъфне отново. Сега ще ви покажем и тази другата. Ето тук има малко от нея. А тук имаме повече от мъртвата жълта коприва. Тя не е много известна като лечебно и медоносно растение, каквото всъщност е. Ето виждате сега едно пращелче. Бомбус, земна пчела, как с радост идва да я навести. Ламиум галеобдолон, също я наричат и жълт архангел. Много красиви жълти цветове и прошарени листа има. И така доста пишно цъфти. Тя също има множество приложения. В интернет има много информация и за нея. В момента няма да се спираме на това. Тя също може да расте и в диви полета и места, горски ливади и така нататък. И в градини. Като в градините дори може да бъде и като инвазивен вид, тъй като много добре се разпространява. Полезна е в тези ранни месеци, както и срещничето, тъй като са ранна паша за опрашителите и са така добри медоноси, които да разнообразяват пашата, която не е толкова активна в началото на пролетта за тези малки наши приятели. И така, продължаваме да градинарстваме, да билкарстваме, да споделяме семена и да осъществяваме неща, които са свързани с това да спомагаме природата и хората. Аз съм Христо от Натуралистично и се радвам да ви представя тези прекрасни растения. Бъдете с нас и занапред в другите ни споделяния и благодарим, че сме заедно в този път. Поздравявам ви с това опрашителче. Още един бомбус. Много са сладенки и вършат изключителна работа, за да имаме разнообразието от храна и хранителни продукти на масата си. Да пазиме природата, да помагаме на тези същественца да са в хармония и в изобилие и да го правиме заедно с всички. Това е нашето послание. Да бъде най-доброто. Благодарим. До скоро! Чао! Аум!